Ето го е моят първи български паспорт. Но днеска няма да говорим за това. Днеска ще говорим за предстоящото ми пътуване, което е след 2 седмици. И както може би и знаете, се подготвям физически, психически и документално. Документалната част е готова. И нещо, което правя последно време, е всъщност тренировките с ластик вкъщи. Сега ще ви покажа какво правя. Vai novinha, senta, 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 vai novinha, quica, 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 quica e arrebenta. Olha que menina louca, olha que mulher agressiva, olha que menina louca, olha que mulher agressiva. Vai novinha, senta, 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 vai novinha, quica, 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 quica e arrebenta. Vou tirando devagar o coelho da cartola, tirando devagar o coelho da cartola. Tô mandando Това бяха упражненията с ластици, които исках да ви покажа днеска. Надявам се да са ви харесали, надявам се да ги пробвате и след това да ми кажете какво мислите. За сега е това, тъй че ще се видим скоро. Чао!